Здравейте, приятели, като виждате, сега ще играем Blue Keyboard Escape. Така, много съм бърза, но пак съм много малко ливал, според мен не мога да кажа нищо. И сега в нещо видео ще събираме победи, ще печелим. По принцип сега ще пробвам да минем първия свят, след като съм го минал поне на 16 000 пъти. Имам 4 милиона победи, това е защото се похарча буквално толкова много победи. Не помня колко бяха, ама някъде около поне 50 и нещо милиона. Тук се пробвам да си има сега стотинката, ако успея да я взема, ще е много добре. Ще е много yes. Окей, взех я. Към малко се търпочерах, нали, взех си победите, ама нищо са, не бяха много малко. Ама пак са малко. Така, както виждате, моята аура всъщност не. Всъщност това не е аура, това е такова. Това не е аура ми. И дъга. Вижте коя дъга имам. Аз имам лилавата, защото това ми е любимият цвят, разбира се. Предполагам, вече знаете, защото бях качила едно такова видео. Няма търпение да взема тази предпоследната вълна, която струва 150 Б или по-точно Б, не знам какво е точно. Май бишничката милиони отново са казвали милиони. Бишничката пак с мол. Тук се пробвам се качила, въпреки че съм качвала вече. Така, сега продължаваме. Като след малко ще видим в World 2, защото да, мисля, че вече трябва да се оправили това за телепорт, защото по принципно вчера на апдейта се бяха увеличили, които, нали, просто получи пари, трябва да плащаме. Което на мен беше харесало. Трябва да се събирам не 30 милиона, ами 60 милиона за 11 тич. Аз искам там да се телепортирам, защото има една тайна, която я бях направила. Всъщност аз бях похвачила парите на празно, защото трябва да съм 200 лева, за да спечеля тази такова. Че ако това да не беше златен бутон. Мога да бих стотинка на златен бутон. Така. И да, забравих втората сега, ако прекарахме, иначе за 11 и 30 милиона, аз имам само 4, сега ще бях похарчила един път, буквално толкова ма беше яд, че не съм 200 ливал и буквално си бях похарчила парите само заради това тая тъпост да взима 16 милиона, да им конче съм похарчила повече пари, отколкото това. А това бях похарчила 60 милиона направо, ще да е тогава да усилно да се взимам 16 милиона ден. Така, сега ще отивам в World 2. Да печелим малко парички. Знам, сега тук ще съм супер бавна, ще видите. Но какво да се прави с 200 лева? Според мен трябва да съм по-бързо, защото това се бие много по-бързо. Тук обаче, какво да се прави? Що ме така? Ти. Така, сега. Тук малко при нас, когато се карат отвън, ама няма начин. Тук малко ще чакаме, нали, да... Малко тук се скарахме с тая вълна, не вълна, да няма начин. И тук малко се скарахме с тия неща, чуйте, тук деца да отварят, ма какво се прави? Представям толкова бързо, на 200 лева, че направо тук пълно се зарадва, вече сега имам чуш, че пак съм супер малък ливел, като много ме дразним. Така, тук съм няма да умеем, нали? Да, окей. Принципно никога не съм успяла да умея това нещо. Пише, че е за 230. Аз съм 247 и като се промен не става. Не говоря, че на тите пише 200, пишеше 200, аз съм 240, бях 247. Това сигурно ще е някакъв базик, хакер или какво става, изобщо не знам, човек. Това от апдейта ли, кажете ми нещо, буквално това е гачи плат. Нали? Да, просто как ще стана така? Сигурно съм, че вчера пишеше 200, а сега пише 230 или 235 или там го. Пише 230, някъде толкова. С това момиче имаме една и съща дъга. Арата ми казва, виждате, не е толкова рядка. Просто няма толкова много пари. Не се събират. Така, тук ще се пробвам да го мина сега това. Много бързо ме убива принципно. Ето, убиме. Направо май не правих тези неща, но какво се прави?
Така, сега в принцип това е много известна игра, обаче все пак дойде Animal Hospital и тя стана известна игра. И така. И пишете коментарите, искате ли всъщност да вече да игра на компютър, защото повечето ютубъри играят на компютър, а само аз играя на телефона. Не само аз, но няма начин. И затова мисля вече да се уча. Всъщност няма да се уча да я, ами аз вече си играя на компютър, просто не снимам от компютъра. Има много важна задача да се снима от компютъра, затова не снимам сега още. Обаче мога по друг начин да снимам от компютъра, така че ако искате да снимам от компютър по-добре, ще дам. И също така трябва да се абонирате за този случай. Но ако не искате, не се абонирайте, нали? Просто... Но аз искам да напишете коментар и тогава се абонирате. Защото ако не сте се абонирали, аз мога да разбера по много лесен начин дали сте се абонирали за вас, за мен или не сте се. Просто ми пишете в коментарите, абонирали сте се за мен. Не е толкова задължено, просто искам. Защото, разбира се, всеки така казва и има супер малко абонати, така да е. Вече стигам 1000. Гайс. Вече стигам 1000, имам само едно единствено видео, в което имам най-много гледания, което не мога да сетя всъщност кое беше. Но общо гледането са ми са толкова много, лайковете са ми толкова много, абонати са ми са толкова много. Принципно общо са всички абонати, които са се абонирали за мен, обаче после са замахали. Са супер много повече и буквално стават даже мама 1000. Общо взето. Те всъщност не много хора са махали от мен, поне 4 човека. Това е на базик малко. Поне 10 човека, например, като за 4 месеца. Принципно аз имам 4 месеца и съм толкова зарадвана как буквално за 4 месеца стигна толкова много абонати. Буквално едно момиче от нашия клас, там няма начин, което снимам 2 години, които от 1-2, някъде толкова принципно трябва са 2 малки, няма начин. Има много по-малко абонати от мен, не знам просто такова. Малка минало, пичове! Минало, гайс. Гайс, минало. Да и след това да се пробвам да го минавам. Мисля си има победките. Да, взех си ги, разбира се, няма къде да не си ги взимал. Добри победките, отколкото нещо друго. Буквално ми дава просто с 5 цента повече. Сякаш ми дава, един чип струва 1 евро, обаче се е увеличил с 5 цента, игаче. Съм на някакво голямо ниво и се е увеличил с 5 цента. Сякаш много пари са това. И гледайте, защо и дошто трябва ми го минава този работа, като той даже ми дава почти по-малко от другото. Така, след работа и супер трошно чака на 260 лева. Чуем. Просто кола, да го виждате, кога пише кола, това ми е супер любимо и много яко. Така, после нямам търпение един ден събира 30 милиона за нещо тъпо. Нямаше дали е тъпо или не. Нещо яко много яко. Така, сега ще се пробваме да му обменим това за пореден път. Дали ще успеем? Успяхме. Така, сега това не би питайте как го минавам. Роботът сега да видим дали ще го минем, да го минем. Да, няма го. Успявам да го минем от нищото просто. Ето това, сега пак тук умрях. На жалко се пробвах. Направо се пробвах. Але добре, че по-рано си взех победките ми за да пробвам това нещо. Даже много добре. Така, остава още малко време до края на видеото. Така че пръснете лайк бутона и си абонирайте се канала. Разбира се, важно е. Така, остават още 5 минути, гайс, до свършването на това клипче. Много обичам така принципно да се увеличи, така и да се намалява камерата, да става много по-голяма. Много обичам така, защото буквално ми се вижда цялата аура и става супер малко, едно малко човече как върви. Буквално толкова много ми харесва. Като да се вижда така, ще едно малко човече и не аура, ами дъга минава. То работа много не хвана, обаче това ще взема победите ми да минава, защото вече начин мога го минава. Просто това, аз съм на 47, те да нависна 47 левел.
Да, но като съм на 260, сега разбира ще се телепортираме тук, защото искаме малко да се направим малко побитки, да минем целия свят. Защото в World 2 също може да го минем целия свят, обаче тук можем. Да, съм го над 1500 пъти, приятели, гайс. Така че да. Така. Само съм тук сега няколко пъти ще умра преди да направя всичко. Буквално минава всичко с газ, бро. Просто няма кой да ме победим. Тук мразя, когато прескачам така. Вижте колко яко така да си намалявате камерата, да си я увеличавате. Намалявате, да става по-голяма. Така тук много да изчакаме. Така минаваме. Бързо, аре ска... What? Когато аз продължавам на пределното не става, но окей, няма че няма. Просто без коментар съм. Имам много бъгове в тази игра, по принцип. Маля, помните, че Валерник почина ме уби. Хора, пишете коментарите и добре ли се справям в тази игра, защото имам чувство, че не си. Имам чувството и че си. Не мога да разбера, така че ви пишете в коментарите. Добре ли се справям? Май, дълго минах с цяла газ. Така, плиз, трябва да успеем. Майка, това път ще телепортираме със сигурност. Така, сега нека да успеем. Давай. О, май гад, май, това път ще умрем. Или пък не. Или пък да. Така, нека сега да... Така. Минаваме, обаче не в края, след като съм толкова бърза, да буквално аз прилитам и не мога да мина края, ето буквално тук прилитам и се опробвам да съм по-бавна, пък като съм по-бавна, нали не става. И не мога да забера в каква скорост трябва да направя това нещо. Сега ще не се телепортирах. Сега ще се телепортирам. Искам да се пробвам няколко пъти поне пък да мина тая топка. Буквално топка е по-трудна от топката на последния стейдж, приятели, гайс. Да, сериозно ви говоря. Буквално е така. Не знам, защото тая топка тук сега е по-къса ли, не мога да разбера просто. Окей, сега ще телепортираме. Започваме да се телепортираме, защото направим писна да умирам. Това разбира се, че ще ми е писне, то няма как да ми е писне. Така, тук май пак няма да успеем. Да, то беше честно, буквално ще колко сме бързи. Аз бавна ли, бърза ли да бъда, каква трябва да бъда? Аз направо трябва да стана първи лио. Дето и не уби със сигурност. Няма как да ни убия. Така. И дали този път ще успеем, не знаем. Please. Oh my god. Guys, скоро ще успеем, блин. Човек, просто ще подия. Оф, няма повече. Скоро ще минали целия стейдж, целия свят, или там каквото е. За Бога. Да успеем да минем целия свят поне един път. Принципно ми е много трудно, така когато съм супер бърз, защото така си супер бърз, става велико по-трудно, ма не знам, на компютъра явно е по-лесно. И така, официално вече ще минем първи свят. Така. Виждате, аз винаги вече така минавам, нали, от едната страна, буквално минаете от една страна. Не правите такива завивки, защото за мен това не става. Някакъв тук ме прати покана, бе, пич. Аз баш приемал, нали, не толкова да изприемала някакви хора, обаче никога не приемате на такива хора с имена Бейкон или по-точно с име нещо близо до Бейкон. Бакон, принципно. Тук ще чакаме пътила да го бъгнем. Да му се смеем, че не може да ни хване. Не може да ни хване. Сега ще имам победките и разбира се, от мен чао. А сега се надявам да ви хареса това клипче и се абонирайте. Чао, гайс!